Когато участваш в съдебно производство, например, когато си в съда, винаги трябва да ти казват какво става, например, кой ще участва, как и къде ще се случват нещата и какви са твоите права. Защото ти имаш право на информация. Цялата информация трябва да ти бъде представена по ясен и лесно разбираем начин. Ти трябва да се чувстваш свободен да задаваш колкото въпроси искаш, докато ти и човекът, който те информира, например, социалния работник, сте сигурни, че разбираш всичко. Важно е да бъдеш информиран през целия процес, за да бъдеш подготвен. Когато нещата са обяснени, ти ще можеш по-лесно да изразиш мислите си. Това е силата на правото на информация.